какво е това нещо? Ето този камък. Беше точно тук, където е дупката. Ето къде е бутнат. На около 30 см от релката на кошера. Ето тук беше сложен ето така. Не знам какво е това нещо. Аз ще видя и другите. Ето тук работата е същата. Ето го камъка долу. Ето и дупката. Къде е направена? Ето и това. И този камък. Който е доста тежък. Това мишка не може да го бутне според мен. И този също. И ето този. Няколко камъка бяха. Тук няма такива проблеми. И вътре отново има шума вкарана. Аз се изчистих миналия път. Ето. Куца, бе! Ей, това е изяло тук и отгоре. И найлона е изял. Ей, това е там. Ето как го направих. С профили тук. Видим сега какво ще стане. Тук съм сложил летвичката да оплътни. Хубаво. Така че гледам, че и тук нещо е. Драскало ли е? Какво правил? И на другия кошер. Още два направи. Ето. Тук, точно в краищата, къде е гризало. Ето на този. Ето където беше голямата дупка също е. И това ако не го спре, не знам вече какво е.